Повелите на правото са тези: живей почтенно, не вреди другиму, отдавай всеки му заслуженото. Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Според закона, аз съм Силвия Трендафилова. В днешното издание на предаването ще ви представим случай на нарушение на Закона за опазване на околната среда. Съгласно член 3 от закона, опазването на околната среда се основава на следните принципи: устойчиво развитие, предотвратяване и намаляване на риска за човешкото здраве, участие на обществеността и прозрачност в процеса на вземане на решения в областта на околната среда, информираност на гражданите за състоянието на околната среда, замърсителят плаща за причинените вреди, съхраняване, развитие и опазване на екосистемите и присъщото им биологично разнообразие, възстановяване и подобряване на качеството на околната среда в замърсените и увредените райони, достъп до правосъдие по въпроси, отнасящи се до околната среда и други. Как обаче на практика се изпълняват тези принципи, заложени в закона, ще се убедите в днешното издание на предаването. Долно Съхране е малко подбалканско село, разположено в Розовата долина на 15 км западно от Казанлък, Старозагорска област. В непосредствена близост до селото се намира дървопреработвателния завод Габровница АД, чиято дейност е производство и продажба на плочи от дървесни частици – ПДЧ, ЛПДЧ, МДФ, ламиниран паркет, профили и платна за врати. 120 000 кубически метра годишно е капацитетът на производство. Изпълнителен директор на Габровница АД е Ергин Тюрен. През 2002 година земеделският министър Мехмед Дикме посещава дървопреработвателната фабрика Габровница, където новите собственици заявяват, че ще разкрият 500 работни места и ще инвестират 30 милиона евро. Каква част от тази сума обаче е отделена за пречиствателни съоръжения и предотвратяване на екологични проблеми в района? Жителите на селото са категорични, че след продажбата на обекта на турската фирма Купувач и разширяването на производството са нанесени огромни вреди на околната среда. Въздухът е изключително замърсен с вредни вещества, почвата също. По думите на местните хора, проверките и измерванията на емисиите на вредни вещества, изпускани в атмосферния въздух, които се контролират от Регионалната инспекция по околната среда и водите Стара Загора, или не са обективни и реалните показатели се скриват от населението, или изтича информация за предстояща проверка от РИО Стара Загора и фирмата включва пречиствателните съоръжения. Три са основните проблема на Долно Съхране. Вибрациите по пътя, вследствие на което се получават пукнатините по къщите, замърсяването на обгазяването на селото и изсичането на горите. Сечат се горите поголовно не само в този район, но идват и вече от цяла България. Отделно, което се замърсява и въздуха ни. От няколко години ние не можем да си произведем нормална зеленчукова продукция. И всички казват, аз не съм специалист, разбира се, всички казват, че е от тяхните отрови. Нямат пречиствателни съоръжения? Ами казват, че имали, но не ги пущат, защото ток гълтат. Това е. А вие трябва да гълтате, защото не гълтате ток. Защото ни гълтаме ток. Моя син работи също на ДИПа, знам, че имат направени пречиствателни такова, но защо не ги пущат, не мога да ви кажа. Моята дъщеря даже беше в Горно Съхране, бяха с едно като дружество бяха се образували и заедно работеха с Горно Съхране. Там и на Витанка Добрева. И писма са писали абсолютно навсякъде. И до София, Стара Загора, идвали са коли, как се казват тия, дето
измерването, дето правят. Измерват въздуха. Регионалната измерване. Да, обаче след това искат да кажат, че няма нищо, чист въздуха. Те изглежда, че се разбира отгоре, че има такива коли. Едната беше горе в масива, Ореховия масив. Един ден на центъра бяха сложили 24 часа тук на самия център. И си отидаха с убеждението, че въздуха бил чист. Значи това показва, че в момента там не се изпускат вредни. Да. А пък всички знаем, че имат направена такава. Не ги разбираме какво значи това. Че може да се изключва, да не излиза мръсен въздух тук. Пречиствателната, да. Но хората постоянно се оплакват, особено нагоре, които живеят нагоре. От 4 години живеем тук, от Бургас сме. И след като се пенсионирахме, мъжа ми понеже е от тук, и дойдохме в едно чисто планинско село на чист въздух. Добре беше в началото, нали, хубав чист въздуха всичко, но сега това, което казаха и другите тук хора, казаха, че въздуха вече е много замърсен. Много, особено след обед, някъде към 4:30, понеже ние се разхождаме с мъжа ми така всеки ден почти. То облаци гъст дим, просто като облак. И когато няма вятър, той стои на повърхността като слой. Направо като слой, не се разнася. Когато има вятър е по-така, но когато е тихо е много. И това е мръсен въздух. То се чувства, като го дишаш, само се чувства. И сутрин, рано, някой път 5 часа, така като стана, въздуха се чувства тежък въздух, просто тежко го дишаш. Това не беше преди така, но сега въздухът е много замърсен. Доколкото разбрах, идвали се да правят замерване, обаче изглежда, те ги предупреждават отрано и контролиращи си отива с чисти ръце. Всичко е в нормите и така нататък. От това село съм. Тук съм работила и съм се изкарала трудовия стаж почти тук. Значи имам впечатление тук на времето, когато работеше този завод, Габровница беше, сега пак може би е така е, но такива проблеми нямаше. Нали, Педиче имаше един цех, работеха също с вредни такива липела, но такова нещо нямаше. Значи, след като се закупи, казваха, че била закупена от някаква турска фирма, разшириха производството, започнаха с вредни липела и не знам точно какви са, но въздуха е много наситен с вредни такива вещества. Значи казаха, че поставиха се много въпроси, да не се повтарям тук от преждеговорившите, че са закупили инсталация, която е била надежна, обаче има сигнали, че те не я включват, тъй като имало големи разходи за тази. Вероятно я включват само когато идват на проверка от РИО. Да, съответно, значи те имат сигнали, кога ще дойде от РИОСа от Стара Загора. Идвало е, по мои сведения така, 2 пъти са идвали и винаги слагат апаратурата и излизат, че в граница на допустимата норма с всички показатели. Но за нас не е така. Ето, госпожата, която преди мен говори, ви каза как са стели. Особено нощно време, ако пък излезете, значи сълзат ти очите. Един специфичен такъв един мирис има сякаш някакво късо съединение, има сякаш някъде пожари, си мисля даже, че някакви кабели някъде горят. И това е. Миналата година се изнесаха пък и данни, че има завишаване на заболявания от нагорни дихателни пътища следствие замърсен. Разбира се, тя гората е белия дроб на природа. И като изсечеш гората... Това. Но това, че въздуха е замърсен, няма две мнения. Защото от няколко години, откакто турската фирма се настани тук, ние нямаме нито домати, нито чушки, нито сливи. Аз просто питам, как може пролетно време да капят листата? Тук специално в нашото село Долно Съхране, ние пролетно време метем листа, както се метат на есен. И сега, не знам, аз също не съм специалист, но всички си мислим, че от тези отровни газове, които отделя тази фирма, просто се унищожи всичко в тези околните села. За околната среда отгоре такъв замърсяване, такъв пушек и вие ще видите сега в момента, той се пуши. Те не знаят, че вие сте тук, ще видите пушек, дето казват чините за домати, чушки, такива работи рядко. На година сме още
май, юни месец, колко са порасли домати, ние ги отскубнем и одиме да ги свърлим, като доматите са вече станали 200-300 грама. Чисто зелени домати, с корите ги свърлим. Какво искате това повече? Ясно. Друг проблем за населението са тежкотоварните камиони, които ежедневно преминават през центъра на селото с дървен материал до предприятието, а навръщане съответно с готова продукция. Боли ме тези камиони, като минават. Това значи, че гората се изсича. По колко камиона на ден горе-долу виждате? Много камиони. Аз не съм ги чела, но много камиони. Горе-долу, приблизително 10, 20, 30? Ами, до 1,15 са малко. 1,15. Пълни. И това, като имате предвид, че с ремарке. И са толкова напълнени, че някога при завоите ще убият човек. Няколко пъти дървета падат. Това е едната страна. Къщите се олягат, напукват се. След това почват с готовата продукция тировите да вървят. Това при село е ад. От 65-та година до 80-та бях в съвета. Този въпрос винаги се е разглеждало. Ето от 80-та до 2007 година, това са 27 години. Значи това нещо продължава. И ръководството... Масовата сеч, да, не. Камионите за завода, да. Не на едно събрание, не на една сесия. Това въпрос се е подигал и ако ви кажа, въпросът така се отлага. Сега тук от няколко години още по-зле става. Защото от мое наблюдение, аз съм точно на центъра, тази година доста средства дадахме за къщата, защото всичко така, дори асфалта вече нагънат. Сутрин пълните тирове минават около 4-5, от 1 часа почват нагоре камионите пълни с дървен материал. Това са към 9-10. Значи, това всичко какво иска да покаже, че навсякъде са сече, навсякъде така. Скоро време имахме среща тук с кмета на Павел Баня, постоянно с нашия кмет сме разговаряли и те казват, че разговарят с други инстанции, че ще се направи някакво шосе, обаче въпросът е бил долу на шосето, има един мост на реката. Това е най-големия проблем. Мисля, за 27 години и повече, защо толкова много обекти направиха това? Значи сега все едно, че фирмата горе ще се получават големите заплати, ще вземат, а тук населението. И ако ви кажа, че имам внук, всяка минута казвам, оглеждай се, какво да се оглежда това шосе? Кое село точно през центъра ще разреши на такова голямо предприятие да минават всички камиони? Да ги отбиват от Дунавци през Голямо Търново е много по-добре, отколкото да минават през Долна Скръм. А тези камиони, които минават от тук, това е направо ад. Ако ви кажа, деца непрекъснато виждам, аз направо съм под страх. На площада, нали, пазарим тук магазините, като минават тези камиони, то се тресе, направо цялата улица се тресе и децата прибягват, притичват така и малки деца, те не са... Тук една съседка дори има, която от София, внучето и тук той е едно маничко такова, непрекъснато шари напред-назад и имам чувство, че някой път ще остане под камиона. И дори пред Керка, която живее тук на центъра, един ден ни е паднало и дърво от самия камион. Не дай се Боже да е имало малко дете или това е, но тогава може би ще се вземат мерки, когато има вече наистина инцидент, смъртен, не дай се Боже и смъртен случай, тогава може би ще обърнем внимание. Но до сега всеки обещава, пътя ще се измести, нали, ще минава отдолу, но нямало средства сега. Мостът е много скъп за да се направи. То е разбито, наистина. То е било там павирано, асфалт. Ами тези фирми, които се кът, ще отделят от своята печалба, която не е никак малка, и ще оправят. Едва ли тук тази турска фирма е бедна, че не може да се направи пътя, но не се взимат мерки. Продължава да се минават тежкотоварните камиони тук с ремаркета и те разбиха и пътя. Направо е разбит пътя вече. Тези камиони, които минават, са с иглолистен материал. Значи сутрин те като заминават, отиват празни, вечер и то обикновено вече почват някъде към 1 часа след обяд, 13 часа почват и са пренатоварени. Значи голям камион и ремарке след него. Даже не спазва стандарта там за тонови, каквито ги имат, може би, в границата на нормите си.
падат. Няколко пъти са падали такива дървета, което е... Ние трупите са митрови такива, иглолистен материал. И ако идете в завода горе там, както ще видите как е натрупано, то се личи, че с години е събирано, защото е почернала дървесината. Значи те се презапасяват. Те се извиняват, че няма околовръстно шосе. Кои те? Ами, фирмата тук, а преди може би 20 години, може и 30 години, когато правиха дъскорезния цех, те го правиха Марица Изток, някаква строителна организация на Марица Изток. Те си направиха околовръстно шосе. То го има още. Има го. Обаче трябва да се оправи, трябва да се ремонтира. Те идоха тук и ние им зададахме този въпрос. Те се извиняват, че имало много ниви засегнати, които трябва да ги изплатят тези ниви или от съвета да ги компенсират. Има мири, има с какво да ги компенсират хората. Но трябва да го направят това нещо. Значи, разбрахме от кмета Радевски, от кмета на Павел Баня, че са ходили в София, този въпрос е отнесен там до еколозите и ще се направи нов проект, който ще бъде готов до края на януари. Така разбрах аз лично. До края на януари тази година? Януари, да. И за нов проект за нов път, който ще се прави сега от фирмата, нали, със средства от държавата и фактически вече камионите да не минават през Долно Сахалин. Сега точно откъде ще бъде пътя, аз не мога да кажа, защото не искам да не сгреша нещо. Да. Но да се избегнат тези тежки машини да не минават през Долно Сахалин. Сега, ако това нещо стане, за нас ще бъде много добре. Желаем от все сърце наистина тези неща да се решат, защото първо екологията засегната, второ разбихани са тук пътищата, и здравето ни заминава на кино. Това е. И реколтата, да. Не са трае, защото на главната улица и точно ще ви заведе да видите дупките и улицата как. И ония ден какво се случи. Ония ден, преди една седмица, толкова високи са камионите, че да скъсат жиците горе между нас и комшиите и като падат долу и добре, че момчето или тротиник разбира малко, с една тояга ги избутаме на края. И след това извикаме енергото и той спря тока по някакъв начин, таблата нали ги заключват, спря тока, дойде енергото и това е вечерта към 10 часа. И също малко по-надолу пак скъса жиците. И те не са, ще ги видите днеска, може да ги заснемете, видите колко са нависоко и къщи и пътят толкова напукани от тях, че съм възмутена и съм скоро от тук. Вечер има и ни камиони, които товарят стоката за Турция, се връщат обратно, ма скрито, да не ги знаем какви също. А денем до вечер дървата си натоварят, те се виждат. Само, че ние от тук, от нашия край, от Сливен, от Хаско, надолу Кърджали, камиони от цяла България минават от тук. Аз съм възмутена от това, че ние до сега толкова години търпим тези камиони да преминават от селото. Ако беше друго село, до сега нямаше така да бъде. Все щяха да направят хората нещо, а ние си мълчим и си траем, дишаме мръсния въздух, децата ни са постоянно по страх, но в България е така. Докато не стане най-лошото, не се вземат никакви мерки. Това се казва след дъжд качулка. Според Закона за опазване на околната среда, освен министъра на околната среда и водите, сред компетентните органи по смисъла на закона са и кметовете на общините. Член 10 алинея 2 гласи: компетентни да предприемат предвидените в закона действия и дейности са на територията на една община, директорът на регионалната инспекция по околната среда и водите или кметът на общината. Това количество дървесина от нашите гори, което заминава на холдинга в Истанбул, в Горно Сахалин, в фабриката за преработка на плоскости за производство на мебели, значи това е ПДЧ производство, което се казва, това е много голямо бреме за нашата община и по отношение на замърсяването по околната. Това са 58,5 пъти пристигна преди 20 дена писмо, подписано от министър Чакъров. Също Габровница с наказателна сума от 10... Джевдет Чакъров, да. С 10 753 лева ежемесечна такса на сметката на РИО Стара Загора за 58,5 пъти над допустими норми за замърсяване на околната среда на въздуха. Според заместник началника на регионално управление по горите Стара Загора обаче, дейността на Габровница е в интерес на населението и икономиката в региона. От 2 години чувстваме, сериозно я чувстваме, тази, как да се изразя, известен
известно неудовлетворение в обществеността от съществуването на фабриката Габровница. Нали, аз ви споделих, искам да го подчертая. Значи, ние сме регион, в който преобладава средната и дребна дървесина и дървата за горене. От широколистните говоря, с малко участие на едър дървесина, от 6 до 7%. Иглолистната ни е също, от средна технологична и дърва. Основната суровина, която ползва Габровница, е технологичната дървесина и дървата за горене. Те просто се припокриват в определени случаи по отношение на диаметъра. И ние имаме, с съществуването на фабриката, ние бяхме изостанали доста в изпълнението на отгледните сечи в иглолистните насъждения. Първо, това ни даде възможност в работата на фабриката да си отгледаме насъжденията и особено иглолистните. Сега сме вече на около 90% от предвижданията по лесоустройствен проект. Благодаря. Една от заслугите това, защото ние имаме непрекъснат реален пазар. Второто, искам да подчертая, значи аз лично винаги съм молял, тъй като много години съм работил в система, да знам как се реализираха дървата и особено технологичната дървесина и по времето на дядо Тодор и сега. Когато имаш един период, когато и Стамбулийски беше в криза, Габровница не работеше, не беше се появил Кроношпан Бургас. И сега за гилдията е добре, че ги има тези предприятия, тъй като ние си решаваме проблема за реализацията на продукцията от отгледните сечи. И второ, питам се, какво бихме правили през периода 1999-2002 година, когато ние, значи то се знае, и сред гилдията се знае, пък и обществеността е научила, ние бяхме първенци по пожарите в страната. Значи тогава ще закръгля цифрите, но съм сигурен, че тогава в този период изгоряха 30 000 декара гори, предимно иглолистни. И единствените, които изкупуваха изгоряла дървесина, понеже такава е технологията на производството, бяха Габровница. Ние сме, само ние от нашия регион, сме захарали над 100 000 кубика. Имайте предвид, че се караше и от Сливен. Насякъде, къде от Кърджали, където имаха изгоряла дървесина, където имаше пожари, се караше в Габровница. Знаете ли обаче, аз направих една анкета в Горно Сахарне сред местните хора и те сказаха остро недоволство срещу Габровница. Не от гледна точка на това как те получават дървения материал и заради това, че голяма част от дървения материал отива там, ами за последиците и за екологичните проблеми, които ги има. Въздуха, околната среда. Те казват, че усещат огромни отклонения от нормите, здравословно не се чувстват, физически не се чувстват добре. Овощните насъжденията, които са направили, зеленчуци, плодове в градините, са се видоизменили. Това е по техни наблюдения. И доколкото разбрах и от кмета на община Павел Баня, господин Радевски, и от регионалната инспекция по околната среда и водите са констатирали доста сериозни отклонения от екологичните норми. Въздуха. Като човек работиш в този регион, тези неща, които казвате вие, не ме изненадвате. Значи, в пространството витаят тези въпроси. И сигурно е така, хората сигурно са прави. Знам, че имаха сериозни проверки от РИОСа, от Стара Загора, че е набелязана някаква програма, с която аз не съм запознат и не ми е работа, която да решат екологичния проблем. Значи, в определени моменти аз съм завършил техникум и знам за всяко едно предприятие, като се строи предварително се прави розата на ветровете, за да може да се избере място там, така че най-малко да уврежда населеното место. И цялата трагедия на Сахарне е, че е село край завод. Значи, много е в непосредствена близост, т.е. селото. И считам, че е необходимо действително да им се съдейства на тези хора по някакъв начин, да се атакува ръководството на Габровница АД, да вложат, да инвестират в пречиствателните станции. На шега съм казал, викам, как ще строи тези пречиствателна станция, като пъти към фабриката, не сте си оправили инфраструктурата. Сигурно имате тези проблеми.
Ще даде ли някакво обяснение за причиненото замърсяване ръководството на завода Габровница? Какво е становището на регионалната инспекция по околната среда и водите Стара Загора? Ще се ангажират ли неправителствените природозащитни организации със случая? Всичко това ще видите в следващото издание на предаването Според закона, неделя от 17 часа и 15 минути. Ако пред очите ви се вършат противозаконни неща, ако вие самите сте жертва на беззаконие или смятате, че вашите права и законни интереси са накърнени, може да потърсите нашето съдействие на телефони 976 4843 0887 005 348 или на нашия имейл. Вие гледахте правно-публицистичното предаване на телевизия СКАТ Според закона. Аз съм Силвия Трендафилова. Правосъдието е основа на държавите. Нека се подчиняваме на законите, за да бъдем свободни.